Това ден продължава. Борислав Гуцанов от БСП вече е в кулоарите на парламента. Парламентът, който не работи към този час. Депутатите не работят, господин Гуцанов. Можете ли вие да ни кажете каква е причината? Причината е, че депутатите от ГЕРБ, от ДПС и от Продължаваме промяната ДБ не дойдаха въобще на работа. Каква е причината? Аз не мога да ви кажа защо не са в парламента. Доколкото разбрахме, част от тях са били на купон. Дали това е така или не е така, не мога да кажа. Поне така се носи с кулоарите, но в крайна сметка това си е тяхно задължение да бъдат в Народното събрание. Някакъв коледен парламентарен купон ли се развихрил? Не мога да ви кажа. БСП сме си в залата и се регистрирахме, така че всеки да отговаря сам за себе си и пред хората, защото това наистина е безобразие, което се върши. Поне според мен. Добре, господин Гуцанов, извън съмненията за този купон, който е развалил сутрешното пристигане на някои депутати на работа, сериозно ми кажете сега, вие влязохте ли в пленарната зала? Влезе в зала и се регистрирахме. Така, че кои бяхте група в залата? БСП? БСП, други? Има такъв народ и Възраждане бяхме в залата. И нямаше нито един депутат от мнозинството? Нито изключение ГЕРБ, на председателят на парламента, господин Желязков, други нямаше в... Извинявайте, господин Бойко Рашков. И е нямало никой друг. Ние пускахме още в началото на предаването, между другото, кадри от пленарната зала и направи впечатление, че залата е празна. Не видяхме дори депутати, но явно сте влезли в някакъв момент. Не в някакъв момент, а точно когато се влиза в 9 часа без една, без две минути, парламентарната група бяхме вътре в залата. И се регистрирахме. Добре, господин Гуцанов, аз да ви кажа честно, си мислех, че проблема в случая е аналогичен на вчерашния ден, когато прекъснахте вие опозицията заседанието, излязохте отпред пред парламентарната трибуна, Възраждане, БСП и Има такъв народ. Сега разбирам от вас обаче, че днес сте се регистрирали и сте искали да работите. Не считам, че е аналогичен случая поради много причини. Първата, която е, знаете, че още от 3-4 дена се коментира, че днешния ден част от колегите на управляващата сглобка, на коалицията на войната или вече не знам как да ги наричаме, не искаха да има работен ден и явно си спазиха тяхното си виждане, но не дадаха никакви обяснения защо и как няма да участват в пленарен ден, така както е по закон, така както би трябвало да бъде проведен. Но това са въпроси към тях сега. Да ги гадаем на купон ли са били, на събиране ли, какво са правили, няма значение. Факт е, че не са на работното си място. А това, което ние вчера направихме, това е политически акт. Ние сме си в залата, регистрирали сме се, но не считаме, че може по този брутален начин да се управлява държавата. Това са две корено различни сега, неща. Вчера имаше два председателски съвета. Единия беше непосредствено след началото на заседанието, другия, доколкото знам, беше в 11 часа, нали така? Да, абсолютно вярно е. Така е. Стигнахте ли до някакви изводи? Вие събирахте и изискахте допълнителна информация, документи конкретно за паметника на Съветската армия, който се демонтира. Против него сте. Това не от сега, не от вчера, то от години тази разправия и сблъсъци на позиции, в което окей, няма лошо. Обаче, има бюджет да се гласува, господин Гуцанов. Има неща, които вероятно са много по-важни в момента за хората. Парите за здраве трябваше да се коментират вчера в пленарната зала. Има много лоши неща, за които става въпрос. Не е само паметникът. И както виждате, ние днеска сме в залата и можеха да бъдат коментирани тези проблеми. Това е едно. Второто, което е според вас, не е ли пълзящ фашизъм, това, което се случва в държавата. Не бих правила квалификации, честно казано. Добре, аз мога да си позволя да направя тази квалификация, защото това, което се случва, наистина минава всички граници на разумното и на нормалното е. В четвъртък дараха ли се милиони, които с актуализацията на процентите може би ще стигнат 80-90 милиона отново за помощ на Украйна и то заеми изтеглени от украинската държава, които да бъдат плащани от нас. Не можеха ли тези пари да бъдат дадени за пенсионерите? Ако това наричате фашизъм, това означава, че наричате и други европейски западни държави, които са част от Европейския съюз, фашисти. Фашизъм, това, което се случва с паметникът в момента. Когато се горите ни книги, аз доколкото разбрах, обаче, тогава, господин Гуцанов, да, разбирам ви тезата, обаче имаме на среща един анализ за реставрация. Необходимост този паметник след 70 години непипане и необследване да се реставрира, да се свалят тези фигури, които са тежки. В 12 часа вечерта реставрация ли на този кога паметник? Кога да се случва това нещо? Второто, което искам да ви попитам, ние сме европейска държава. И се радвам, че именно БСП бяхме партията, която
Подарахме документите за членството си в Европейския съюз и по време на наш министър-председател станахме държава член на Европейския съюз. Но нима в Виена, в центъра на Виена. Няма паметник на съветската армия, много по-голям, отколкото е този паметник. Има други западноевропейски държави, много, обаче, в които, много, в които няма да такива Берлин, паметници в центъра на градовете на столиците си. Да няма паметник на съветската армия. Да не ви казвам, не се изслушваме. Да не се изслушваме. Това е едната страна на монетата. Има и друга страна на монетата с други държави, които са си преместили паметниците. Когато има две страни на монетата, има толерантност, а не едната страна силово да налага тяхното виждане или нейното виждане на даденият случай, защото тук не става просто за реставрация. Реставрация ли е да го режеш този паметник? И те трябва да бъдат свалени тези фигури. Ма нали трябва да бъдат свалени, да се реставрират, компрометирани били? Фигурите, това не е сваляне на фигурите, това е унищожаване на фигурите. На следващото място оказали се, че няма никакви документи. Че те по тази логика могат и НДК да започнат утре да го разбиват някой друг областен управител, който нещо не му харесва в НДК. Какво може ли държавата да нарушава тези законите и след това да се очаква да има спазване на законите от всички хора в държавата? Разбира се, аз да ви кажа, да, господин Гуцанов, наистина това, пак казвам, това е тема от много години и вие много добре знаете това и сте имали и други протестни акции пред паметника на Съветската армия. Стигна се до демонтажа. Добре. Аз обаче питам, това ли е най-важната тема в момента? Пак казвам, до края на годината останаха броени дни. Всъщност последния ви работен ден е другата седмица, четвърта. Вие трябва да гласувате бюджета на държавата. Това е изключително важна тема, защото не може тези хора да си позволяват по този начин да мачкат законността в държавата. Не може по този начин да правят така, че да режат главата на историята. По същият начин ще започнат да изгарят и книги, които на тях не им харесват или не са им удобни, така както е било преди столетия. Какво е това нещо, което се случва? Хубаво е, че сте преосмислили позицията си да не прекъсвате работата на заседанията, за да се върши работа паралелно с това. Не, ние не си преосмислим позицията, сме абсолютно постоянни в нашето си виждане. Така да, ама сте се регистрирали? Ще работите, нали? Ние се регистрираме, но както ви прави впечатление, тези, които управляват, не идват да се регистрират. Сега ще ги попитаме и тях, искрено сте в очакване. Само да ви попитам, нема толкова бързо за 80 години се забравиха? Риторичен е въпросът. А, добре. Че има загинали над 50 милиона души, за да има съвременна Европа, в която да живеете и вие, и аз, и всички млади хора, които са в момента. Това ли е начинът, сега, по който се изразява ще влезем в исторически спор, защото веднага отсреща не аз, а някой друг човек, който пък е на другата позиция, ще ви каже, че България е била окупирана от Съветската армия. Изобщо на този паметник не му е място там. Но аз в този спор няма да влизам. Най-малкото, защото нямам самочувствието да говоря като историк. И толкова срамни, че аз наистина се учудвам кой е този човек, който може да изкара подобна теза. Така че нека да си пазим паметта, защото паметниците са както за загиналите, така и за живите, за да помним какво е било и да не го повтаряме. Разбрах позицията ви, господин Гуцанов. Всъщност този разговор исках да го насочим към основния проблем, защо в момента вместо депутатите да почиват, дали са били на купон с нощи и не са станали и не са отишли на работа, което вие ми казвате, аз не бях чувала такова нещо, но не, очевидно аз казах, че има може такова, би е такова опасение. Така, така се говори в коларите. Така да, да. Не съм го потвърдил, това са или, различни неща. Или случващото се с демонтажа на паметника, който е ясно, той се демонтира. Този демонтаж очевидно е, че няма да спре. Извън всичките много тези неща, много беше по-важно да работят депутатите. Така, както вие казахте, че има опасност от падане на този паметник или на плочи от него. Не, аз. Ма не го казвам аз, не съм експерт. Да, или така, както се коментират, нали, от има някакви анализ, доклад. Псевдоексперти. Вие виждали сте го този анализ? Ма не съм, разбира се, как да го видя. Естествено, защото и Народното събрание не можа да види нито ами, един документ, го, нито един доклад. Поискахте ли го? А според вас не сме ли го поискали? Вчера за какво беше председателски съвет? И какво получихте към според този час 10 часа и 5 минути? Управителка, на която ние искаме оставката и тя веднага трябва да напусне мястото си. Говорите за госпожа Вяра Тодева. Естествено. Да не би да допусна да видим документите. А, господин Гуцанов, много закъснявам вече да с новините. Стана изключително да няма интересен разговор и поставяте надявам много се, въпроси, е които да ви благодаря за което. Ще отправя тези въпроси конкретно за това къде е мнозинството днес, защо не е на работа, след малко на Искрен Митев. Сега да благодаря ви, Борислав Гуцанов от БСП. Чухте и позицията отново на БСП по отношение на демонтажа на паметника. Отиваме към Кирил Петков, който говори от кулоарите на парламента. Той очевидно е отишъл на работа. Защо обаче не са влезли в пленарната зала? Надявам се да